Добре, вие, особено в силните години на шоуто, не сте ли били като някакви рок звезди? Вие като излезете и то всеки ви знае. Да, ама то беше още от преди това. В смисъл, ни още с каналето. Още от хъшовете? От каналето още беше. Каналето, особено актьорите, защото те тогава бяха фронтмени 6 човека. Да. Бяха Камен Воденичаров, Слави, Зуека, Тончо, Марта и Стефан Рядков. Шестимата. И нали, Нико Кобент отзад за тях. И ние още тогава си ходихме по стадиони и беше така навсякъде. Нали. 96-та, 97 година имахме едно турне, което беше 50 дни. 24 концерта или 25 концерта ли беше, по стадиони само. И беше брутално. Човек, ние станахме асоциални, защото 2 месеца си в една затворена среда, концерт, почивка, концерт, почивка, концерт, почивка. И в един момент, като се върнеш в нормалния живот, и не знаеш какво да правиш. Нали? Ти автобуса колкото се тръгва, днеска на саундчек ли сме, такова ти е. Много е шантово. То още от тогава беше. Имаше, спим в хотела, сутринта се събуждаме и целият площад пред хотела пълен с хора, които скандират и викат. Направо беше чудо. А как се е обединявало снимането вече на редовното шоу с записването, с албумите, след това с концертите, с турнетата? Ние с това живеехме постоянно, денонощно. И това е една от основните причини, поради които се махнах, нали, сега тук, защото това приключи. Ние преди живеехме в BTV, буквално. От обяд, като се наспиме по къщите си, отиваме от обяд. Имахме музикални репетиции тогава. 2-3 часа с Кукубен стоиме всеки ден и свирим, и то не да свирим някакви кашове за шоуто, а творим наши песни. Всичките тези, дето са се появили, нали, в тези години песни, Жива рана, в джаза, да не ги изборявам сега, че са ужасно много. Те са албуми, нали, имаме 20 албума с Кукубен. Аз имам 20 албума с Кукубен. Тези песни ги създавахме там в студиото, в телевизията. Слави включително. Той си беше неотлучно. Идва се на репетиция, той на един стол сяда отпред пред нас и почваме. И това нещо цялото си ставаше както си правят песни група. Да. Идея, пък чакай сега тук, не бе, ти с всичките му там, точно както си е група, бе, в пълния смисъл на думата. И те заради това са и такива песни, нали, големи и силни, до ден днешен всички ги пеят, защото просто вътре има не душа в песента, има 14 души, колкото сме бенда. Нали? Всеки си е взел сърцето и там го е сложил и това е, наистина. Това нещо после отива в студиото, като се записва, става по същия начин, нали, процеса. Да. Ти си го живял на репетиции няколко месеца тая песен и ти си вече, тя си е част от тебе. И като влезеш в студио да я записваш, ти даваш сърцето си и няма никакъв проблем, нали, в това и то стига до хората. Защото не го правиш, защото трябва сега тук това е някакъв мейнстрим или е много вайрал, нали, как сега моделно се казва. Просто го правиш, защото те напълваш, защото това те кефи да го правиш и това е. И когато е такова истинско, няма начин да не е. В смисъл, не се е търсило, примерно, не се е търсило гледаемост или нещо подобно. Никога не. Това е най-грешната гледна точка, ако може да и въобще подход към това да правиш творчество. Почнеш ли да го правиш, за да станеш известен, за да продадеш или да направиш гледания, или да такова, това е довиждане. Може да ти се случи един път, нали, случайно, то никой не е застрахован това да не му се случи, Да. Но това да го правиш системно толкова много години, това... Ти ставаш като роб на това нещо. Не, в смисъл, ние го правихме, защото не напъва отвътре. Идва ни това да правим. И това искахме да правим и това правихме по цял ден. И след обяд имахме малко почивка, докато там запишат новините в телевизията, нали, докато минат. Те не да ги запишат, те си в ефир новините. И след това записвахме шоуто и обикновено, ако имахме в студиото, вече звукозаписното студио да записваме песни, аз и Евгений се изнасяхме към звукозаписното студио и примерно през нощта се занимаваме с студийна работа. Поспиме малко, пак в телевизията и такова беше много яко. В смисъл, много яко, много. Но това беше такъв процес, денонощен, постоянен, години наред. И те резултатите са се вижда, пълен стадион Васил Левски.